Здравейте, приятели! Днес е сряда. Продължават мачовете от българската първа лига на септември срещу ЦСКА 1948. Това е мач, който е отложен от третия кръг. Тук септември, разбира се, в ролята на категоричен аутсайдер. Обаче, отборът воден от треньора Николай Митов с звучния прякор Жадното постигна две поредни победи. Първата беше на Славия с 3 на 2, втората очаквано до някъде според мен и загаднах и с успех. Прогнозирах, че Хебър няма да загуби, септември няма да загуби гостуването на Хебър, и то се случи. Така че септември с две поредни победи вече не е последен в класирането. 48 набра сили, набра скорост, отбора не е лош. Ванил Лев е добър треньор. Те победиха Локомотив Пловдив насред стадион Локомотив парка Лаута. Но там нещата в Локомотив, само лека отметка правя, са малко странни. Има някакво напрежение. Пак ви казвам, изненадан съм от преспокойното поведение на Лео Пенев. И то е такова при загуби, при равен. Той казва, трупаме точица по точица. Нали? Нищо общо с поведението на Лео Пенев. Очаквам много скоро са тресения в Локомотив или да има смяна на собствеността, защото феновете и ръководството, феновете по-скоро и различни фракции призовават, написаха дълга декларация, посочиха всички негативи на управлението на Крушарски, или просто Лео Пенев да си тръгне, както го е правил неведнъж в последните години, откакто е треньор, има 6-7 месеца и той просто си тръгва. Но нещата в Локомотив не са окей, ако използвам неговата терминология. Тук играе на 9,5 корнера, това е моята прогноза. В днешния ден има междинен кръг в испанската Ла Лига. В него Жирона посреща Райо Валекано. За Жирона от началото на сезона няколко пъти вече говорим, че едва ли и вие, и аз, и всички сме си представили и сме намислили, че Жирона ще се представи за втори пореден сезон по такъв феноменален начин, както през миналия сезон. Това според мен почти е невъзможно да се случи. Така че тук Жирона вече потвърждава, това е мое очакване, две поредни загуби в последните два мача, три в петте си двубоя, Жирона си се превръща в един отбор от средата на класирането, къде ще завърши, ще видим. Сега тук Жирона би трябвало да се справи с Райо Валекано и аз ще играя единица, макар честно да ви призная, за Жирона ще бъде труден сезон, защото едно на ръка играе в Шампионска лига, там е празник, там всеки, дай Боже, всеки, както се казва, Жирона ще се наслаждава и това ще има, нали, сигурно някой ден отново ще се класира в Шампионска лига, дай Боже, но в Испания нещата няма да стоят по същия начин. Виждате, отбора губи. Аз вече, да не се повтарям, но през миналия сезон ти си хит, изненада, тук там те подценят, вече към средата на сезона да почна да те вземат малко по-насериозно, но въпросът е, че когато ти е дебютен сезон с малко по-добро представяне, има я нотката на подценяване, или пък просто емоционално правиш добър отбор, да, и така нареждат се звездите и ти се представяш добре. Само че втори такъв сезон вече закономерностите си идват на мястото, и когато и селекция, и финанси, и всичко не е на нивото на водещите отбори, съвсем заслужено Жирона ще си намери отново мястото. Пак казвам, съвсем симпатичен отбор, много се изкефих миналата година, че бяха в челото, но сега реалностите са други. Все пак тук срещу, мятам, че срещу Райо Валекано биха могли да се справят. Единица. Барселона приема Хетафе в междинния кръг през седмицата. Ако Барса играе по същия начин, както срещу Валядолид преди няколко кръга, сега срещу Вилереал, тежко е горко на Хетафе. Както телевизионният коментатор каза, не ми се мисли колко гола би понесъл Хетафе, който реално е един от слабите отбори от началото на сезона. Ако Барса играе по този начин, Барса разби Вилереал като гост 5 на 1, нещо, което аз лично не очаквах. Имах особени притеснения за този двубой, особено след като Барса загуби от Монако в Шампионската лига. Появява се една такава тенденция, че Барселона в Европа твърде вероятно да бере доста ядове.
макар че от един матч трудно бихме били да си могли да си извадим поука, но Барса не ми хареса срещу Монако. В Испания обаче нещата са ток и жица, макар и контузините да се увеличават. Тер Стеген бе изнесена носилка, Даниел му, списъка става много-много голям и Барса наистина придобива някакъв супер ученически състав. Аз обичам да казвам това определение, но наистина титулярите се превръщат все по-млади, все по-млади момчета. Няма ги 7-8 души, които спокойно могат да бъдат титуляри, защото са Френки де Йонг, Кристенсен, Араухо, Тер Стеген, Олмо и така нататък, да не ги изрежда всички. Но както и е, Барса играе добре в Испания, наистина разгромява съперниците си. Тук ще играя, първата е прогноза е да има гол в двете полувремена. Смятам, че е напълно нормално, дори бих се обзаложил, че Барса може би ще се разпише в двете полувремена. А втората е прогноза е с малко по-висок коефициент. Второто полувреме е да има минимум 2 гола, т.е. ще намерите пазара под формата на второто полувреме над 1,5 попадения. Пак казвам, Барселона е с 6 от 6 в Испания. Иска ми се обаче в Европа нещата да са доста по-добре, защото каталонците загубят от Монако. Представям си, ако ги хванат Сити, Арсенал, Байер Мюнхен, не ми се мисли какво ще се случи. Дори и Леверкузен, защото Леверкузен ги гледах срещу Фенор, те летат. Така че Барса според мен е много-много далеч от водещите отбори в Европа. Да видим, дано се подобрят нещата, дано се върнат и контузените, защото иначе сезонът ще бъде, може би, в един момент с огромен приоритет Ла Лига, да се борят за титлата, а в Шампионската лига каквото стане. Довиждане! Галата страна и срещу Паука, двубой от същинската фаза на Лига Европа. Казвам същинската фаза, защото тук вече няма, отборите не са разделени в няколко групи с от по 4 тима, които си разменяха по едно домакинство, едно гостуване, а всичките 36 отбора са в едно общо класиране, играят по 4 домакинства, 4 гостувания, те бяха определени чрез компютърен жребий и така по подобие на Шампионската лига ще има мачове. Доста дълго време много отбори станаха и в Лига Европа. Тук аз отдавам категоричното предимство на Галата Сарай срещу гръцки отбор, в който играе българин на Кирил Десподов. Според мен единица тук за Галата Сарай. През уикенда Джимбом спечели дербито с Фенербахче, продължава да ниже победа след победа. Аз смятам, че наистина има разлика в класите и макар да е балканско дерби и то горещо, аз смятам, че Галата Сарай е много по-добри отбор. Единица, довиждане! Лудио Глимт срещу Порто. Матч от първия кръг на Лига Европа. Не казвам груповата фаза, защото тя вече не е групова. По подобие на Шампионска лига и в Лига Европа има нов формат, нов начин на провеждане и също е както в Шампионската лига. Вече няма 8 или 6 групи или колкото и да са с по 4 отбора. Сега има едно общо класиране, в което са всичките 36 тима. Всеки отбор играе по 4 домакинства, 4 гостувания. В края на груповата част или на тази същинска част се прави крайно класиране, на базата на което първите 8 тима минават към осмина финалите, следващите играят допълнителни матчове, за да определят останалите осмина финалисти. Сега към двобоя между Будио Глимт и Порто. Будио Глимт е един от сериозните отбори в Европа, що се отнася до домакинствата си, например. Много сериозен отбор, колкото по-студено става времето, макар че сега рано, още през есента, към Норвегия нагоре, към Северния полюс се играе много трудно на изкуствен терен, но това ще го коментираме по-към края на годината, когато Будио ще има предимство в своите двубой. Норвежците играха срещу Цървена звезда в плейофите в Шампионска лига и отпаднаха, нещо от което аз съм изненадан, защото очакваха Будио Глимт да излезе крайния победител и за първи път в своята история на практика да играе в групите на Шампионската лига, и тази година не успяха. През уикенда Будио Глимт загуби от Бран дербито в Норвегия, но все така отборът е със 7 точки. Това беше последния шанс, може би, на Бран да скъси разликата и да опита да катурне Будио от челото, което ми се струва много трудно. Така да, Будио така или иначе може би над 90% вече е шампион, защото стават малко кръгове до края. Тук ще играе Хикс. Хиксът е доста висок, около 3,80 коефициента. Нека да го опитаме. Ница приема Реал Сосиедад в същинската фаза на Лига Европа.
Това може да се окаже доста завързан двобой с оглед на това, че и двата отбора, според мен, ми изглеждат напълно равностойни, когато ги съпоставим в първенството на Франция и Испания. Въпросът обаче е, че Реал Сосиедад е в доста лошо моментно състояние. Отборът е в дъното на класирането на Испания, докато през уикенда Ница понапомпа мускули в Карл Смица 8 на 0 срещу Сен-Етиен, но този двобой ще е напълно различен. Аз честно ви призная, не бих се хвърлял сляпо на единицата, за да играе, защото тези мачове нямат нищо общо с двобоите от вътрешните първенства. Затова за мен ми се струва по добрия вариант да играем голове, гол-гол, отколкото да играе единица. Наистина, може и да излезе, може да не се окажа права в своите разсъждения, но Реал Сосиедад може да излезе от мини-кризата, в която се намира точно с такъв европейски матч. А Ница сега, в крайна сметка, не е някакво европейско страшилище. Българският отбор Лудогорец посреща Славия Прага в същинската фаза на Лига Европа. Лудогорец срещу Славия Прага, един матч, в който букмейкерите считат гостите за фаворити, и вероятно е така. Славия Прага бе много близо до участие в груповата фаза на Шампионската лига. В плейофите отборът игра с френския Лил, загуба 0 на 2 в първият двубой, победа с 2 на 1 в реванша, на практика един гол не достигна да се стигне до продължение евентуално и така нататък, но Славия Прага бе на прага на групите на Шампионската лига. Докато Лудогорец, знаете, отпадна малко по-раничко от Карабах, след това нямаше проблеми срещу молдовския Петрокуп, за да влезе в Лига Европа в същинската му фаза. В България Лудогорец няма особени проблеми. Захари Сираков все още е треньор. Не знам до кога ще бъде той, дали няма пък да му се даде шанс да стане временен такъв. Вероятно и този матч с Славия Прага ще има значение, но Лудогорец като цяло обича Лига Европа, макар че миналата година не успя да играе в груповата фаза. Последното участие на тима в същинската фаза бе през сезон 2022-2023, тогава в група с Рома, Бетис и Хи Хелзинки завърши на трето място. Тогава трети отиваше в един плейофен кръг след групите, който мисля, че се равняваше на 16-ти на финал, да кажем. Тогава Лудогорец реално прескочи групите, нали, стигна до този кръг и отпадна от Андерлехт, ако не се лъжа, с Дуспи или с продължение, не мога да си спомня. Тук ще играе Андер по 2,5 гола. Смятам, че Лудогорец, ако играе дисциплинирано, правилничко, може и да изкопчи нещо този двубой. Пак ви казвам, Славия Прага е силен отбор, но пък Лудогорец никак не е за подценяване, защото умее да играе в Европа. Каквото идея, Лудогорец натрупа много опит, футболистите са опитни, силни, добри, мотивират се достатъчно добре в Европа и показват съвсем друго лице, защото бъдете сигурни, Лудогорец, който беше срещу Славия или срещу Септември, да кажем, няма абсолютно нищо общо с европейските мачове. Така че тук аз залагам на по 2,5 гола. Днешната права колонка, разбира се, имаме изключително богатство от европейски двубои. Аз съм избрал три от тях, започвам с Галатасарай срещу ПАОК, мач от Лига Европа. Повтаряме единицата, дано не ме подведат жълто-червените от Истанбул. Едно, Галатасарай. Аз Елак Марс срещу шведския Елфсборг, единица, нисичка единица, 1,50, когато погледнем самият двубой, крие известна доза непредсказуемост, но все пак се доверявам на Зелкмар, който е в по-добрата форма и идва от първенството на Нидерландия, което пък следва да бъде много по-силно от това на Швеция. И завършвам с двубоя между Андерлехт и унгарския Гранд Ференцварош, 1 хикси по 3,5 гола. Четвърто поредно домакинство ми направи впечатление за белгийския град Андерлехт. Разбира се, първите три в този кратък период бяха от първенството на Белгия, сега ще бъде в Европа. Лошото е, че Андерлехт няма победа в 4 поредни матча. Смятам, че тук може да я постигне, но за това малко по-сигурничко играем на 1 хикс и под 3,5 гол. Довиждане!